преди да подхванем основната тема, искаме от името на цялото ръководство на ВМРО да изкажем една наша благодарност за всички хора, които подкрепиха листата и в частност в Пловдив, хората, които са гласували, над 9000 човека. Може би тук е момента и леко да направим едно уточнение, че резултата на ВМРО в Пловдив е най-добрият резултат от всички организации на ВМРО в страната. 11,3% при среден 7,4% мисля, че една сравнително добра атестация за положените от наша страна усилия. Аз ще си позволя да изкажа моята благодарност и към всички наши и членове и симпатизанти, които взеха участие в кампанията. Тя беше натоварена, но мисля, че с усилия, когато се полага и се работи, може да има и резултати. И вече сме готови да преминаваме всъщност към днешната тема на пресконференцията. Тя ще бъде със широкия обхват. Фондация Пловдив 2019 в контекста на финансираните от тяхна страна събития, проекти, мероприятия и по-специално един проект, върху който ние изказахме нашето несъгласие с финансирането и с провеждането му. Умишлено по време на една кампания, която беше за европейските избори, ние, мога смело да кажа, не злоупотребихме с тази тема, но след преминаването на изборите и с оглед наближаващото време на провеждане на тази изложба, ще кажем няколко неща. Първо, като градско ръководство отново потвърждаваме, че това е проект, който е неприемлив за град като Пловдив, а от гледна точка на нас като политическа организация, като ВМРО, това е крайно недопустимо. Доводите за неприемането от наша страна на този проект сме ги излагали нееднократно. Смятаме, че пилеенето, защото за нас това е пилеене на общински пари и в частност на пари, които са от пловдивските данъкоплатци, от пловдивските граждани, е неразумно, необосновано, грешно е дори. Поради тази причина за пореден път ние настояваме проекта да бъде свален. Начините на всички ни е ясно, че са два. Прекратяване на договора от страна на Общинската фондация и ако има изплатени някакви средства, съответно Общинския съвет може да вземе решение за покриване на тази загуба, ако някой смята, че е такава. Понеже средствата са изключително символични, ако, както ставаме доста често свидетели, общинските служители се затрудняват да посочат откъде биха взели парите, ние ще посочим, готови сме за това, нямаме проблем да внесем и предложение до Общински съвет за извършването на тази корекция. Защо този проект е неприемлив? Две причини дори да кажем, мисля, че са достатъчни. Дадохме един пример. Какво би се случило, ако учителка с клас влезне да гледа тази изложба? Отговор не получихме. Имаше смотоляване, имаше опити за внушения чрез вкарването на отчета на фондацията. Ще припомня, че тогава Стефан Послински изчете текста на микрофон и господин Тотев се съгласи и той падна. Поради всичко това, което казваме и поради други причини, ние настояваме, още веднъж казвам, този проект да бъде свален.